Искаш да постигнеш дългосрочна финансова свобода и да оставиш наследство на своите деца? Искаш да се научиш да инвестираш в акции, злато, имоти или криптовалути, но не знаеш как? Искаш да избегнеш грешки, като се довериш на експерти? Аз съм Стойней Василев, личен финансов консултант с над 15 години опит, който е помогнал на хиляди хора да управляват парите си по-умно. Заедно с уважавани и доказани лектори-експерти с десетилетия опит създадохме най-практичната програма по инвестиции и лични финанси в България. Това видео ще ти разкажа защо InvestPro е прекият път към твоята финансова свобода. Причина номер 1. Получаваш на готово десетилетия опити и съвети от финансови експерти. В InvestPro получаваш знания, съвети и анализи от доказани финансови експерти, които ще ти спестят време и ще ти помогнат да избегнеш големите грешки. Получаваш на готово работещи стратегии, списъци с фондове и персонализирани инвестиционни съвети, с които да се възползваш от моментното състояние на финансовите пазари. Причина номер 2. Копираш лицензирани инвестиционни стратегии, които 18 години постигат по-висока доходност от S&P 500 с по-нисък риск. Получаваш конкретни инструкции за покупка, продажба или ребалансиране на твоя портфейл, които са лесни на следване и побеждават индекса S&P 500. Само с 10 минути на месец можеш да постигнеш по-висока доходност от стандартното пасивно инвестиционно портфолио в ETF-и, следвайки лицензираните инвестиционни съвети на управляващо дружество с над 15 милиона лева активи под управление. Причина номер 3. Гледаш видеокурсове, които дават решения. В InvestPro ще намериш конкретика, практичност и най-важната информация, която ще ти помогне да постигнеш целите си. В програмата ще научиш как да спасиш спестяването си от инфлацията, как да инвестираш в акции, имоти, злато и други активи, как да инвестираш умно и да постигнеш финансова свобода, как да създадеш личен финансов план спрямо твоя рисков профил, как да реагираш на финансовата криза, ако се случи, как да анализираш компания преди да купиш акции, как да не правиш скъпи грешки и да губиш ценно време, как да се възползваш от финансовите цикли, как да създадеш печеливша инвестиционна стратегия. А най-хубавото е, че ако имаш въпроси по определена тема, може да зададеш въпроси директно към нашия лектор и да получиш отговор от други напреднали инвеститори в нашето общество. Причина номер 4. Получаваш лични финансови и инвестиционни консултации от лицензирани професионалисти с десетилетия опит. Колебаеш се дали инвестиционното ти портфолио е добре построено. Искаш съвет относно някакъв конкретен финансов продукт. Личните консултации с лицензирани финансови и инвестиционни консултанти на InvestPro ще ти помогнат да получиш отговорите на твоите въпроси, за да постигнеш финансовите си цели по-бързо и с по-малко сътресение. Причина номер 5. Получаваш бонуси, които ти спестяват грешки и печелят пари. В InvestPro ще получиш допълнителни бонуси, които няма да намериш никъде другаде. Получаваш готови активни стратегии за следване с сигнали за сделки, с които ще се възползваш от големите тенденции на пазарите. Получаваш списък с различни стратегии за пасивно инвестиране, създадени според търсената от теб доходност и риск. Получаваш списък с над 550 ETF-а за европейски инвеститори, които са без данъци, с най-ниски разходи и са най-ликвидни във всички сектори. Получаваш списък с препоръчани книги от лекторите, които ще задълбочат твоите познания в личните финанси и инвестициите. Получаваш готов шаблон за личен или семейен финансов бюджет, който ще ти помогне да постигнеш финансов контрол над приходите и разходите си. Получаваш до 50% отстъпка при подновяване на своя годишен абонамент с всички новости, промени и функционалности, които ежегодно добавяме в програмата. Ще си струва ли инвестицията в InvestPro, ако ти помогне да избегнеш скъпи грешки от лоши инвестиционни решения? Ти помогне да постигнеш финансовите си цели по-бързо и с по-малък риск? Ти помогне да изградиш сигурно финансово бъдеще за семейството и бъдещите поколения? Ако отговорът е да, не чакай. Стани част от InvestPro. Хиляди хора вече ни се довериха. Направи го и ти. Запиши се сега.